Духай! Духай! Анджи! What have I gotta do to be heard? What do I say when it's all over? Sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad, with a sad, sad situation, and it's getting more and more absurd. It's sad, so sad. Вземеш кисело зеле. Откана от една жена, там взема аз кисело зеле и взема едни пасти, прави тя люто чушка с пасти, такива едни много интересни. Пак една баба, обидете си, която като се договориш, прави страхотна туршия, аз имам за вкъщи така с мед, царска туршия с мед, просто божествено. Да, 5 кинта килото, което е добре. За ресторант е много. Ами вече ви познава и тебе и Иво. С мед фантастична. Мъркава, фантазия. Много моркови, много парфиол. Ще си обадиш там телефон, ще има двамата, познава, ще ги загря всичките. Имаме приел ти каш. Бабе, тя да ви, че е готино цял ден да кисне там да умира от суп. Приел каш, приел искам 50 кила от тази туршия. Трак, едно бидонче, правилно купил. Туршия се яде много. Туршия се яде много, Бога не обича туршия. Като качва на туршията с къснедът. Кисело зеле вземеш, вземеш искам да бидота много да изкрием красото на кисело зеле. Там те е много. Анжи, престани да го казваш. Аз съм трала, аз котия на пазара, вече ги знам всичките явки, ама не представя ми котия на пазара, след това. Аз опитвам всичко, аз преди да купувам. Абсолютно никъде нищо не купувам без да ми режат да ям. Никъде, хляб не купувам. Ще да ме интересува. Най-хубав хляб в момента. Искаш и отсръчка? Върсахме си носа. Червени. Да. Духай! Духай! Анджи! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.